За да победиш, е необходимо най-добрата подготовка, най-доброто оборудване, и най-добрия партньор. И най-добрия партньор. Когато вашият бизнес е свързан с строителството и вие имате дух на победител, необходима ви е професионална, строителна, минна или индустриална техника за победители от Киров. Киров. Дилър номер 1 в България на техника номер 1 в света. Защо техниката, която продаваме, е номер 1 в света? Повече от 17 години целенасочено търсим най-доброто в света на техниката. Обикаляме всички чуждестранни изложения, проучваме световния пазар и винаги избираме най-търсените марки. Затова работим с над 80 фирми, доказани лидери в производството на машини и инструменти за победители в бизнеса. Някои от тях са Komatsu, Dynapac, Metso Minerals, Bosch, Metabo, Honda, Atlas Copco и много други. През тези 17 години ние непрестанно инвестираме всичките си ресурси и усилия, за да гарантираме на нашите клиенти, че през следващите 100 години ние ще сме на пазара. Ще продължим да поддържаме гаранционно и извън гаранционно продадената от нас техника. Няма да сменим партньорите си. Ще продължим да предлагаме най-добрите технологии. Винаги ще имаме повече и повече машини и резервни части на склад. В резултат на усилията, ние днес имаме най-голямата мрежа в страната – 22 шоурума, 11 сервиза за електроинструменти и лека строителна техника и 6 сервизни бази за едра строителна техника в 10 най-големи града в България. В момента тече строежа на новите ни обекти в Сливен и Плевен. Киров е разпределена на 4 самостоятелни отдела с различна предметна дейност. Строителна техника, професионална техника, Киров компресори, Киров транс. Отдел строителна техника съществува от 1998 година и се занимава с внос, продажба и следпродажбена поддръжка на едрогабаритна техника. В този отдел работят над 190 служители из цялата страна. Търговци, сервизни инженери. Високо квалифицираният персонал е винаги на разположение на клиента, което дава възможност на компанията да предложи уникално обслужване и да осъществи почти всяко изискване. Отдел професионална техника работи по внос, продажба и поддръжка на професионални електро- и ръчни инструменти, заваръчна техника, скрепителни елементи, генератори, консумативи и други.
с персонал от 230 души. Отделът може да бъде на разположение на клиента не само при сключването на добра сделка. Те са винаги зад него и при нужда от сервизиране. Двадесет и двама служители, които обслужват вносът и продажбата на бутални, винтови и турбовъздушни компресори. Персонал от 21 души, които отговарят за автомобилите на фирмата. 190 служебни, от които 60 сервизни, оборудвани с техника и инструменти за всеки тип повреда. Киров Транс се грижи за навременната, бърза и независима доставка на цялата продавана техника от Киров до клиента. Магазинната ни мрежа се разпростира на площ от над 60 000 квадратни метра в цялата страна. 22 шоурума, 11 сервиза за L-инструменти и лека строителна техника и 6 сервизни бази за едра строителна техника в 10-те големи градове на България. София, Пловдив, Варна, Бургас, Велико Търново, Русе, Плевен, Стара Загора, Сливен, Благоевград. За да увеличим максимално разпространението на продуктите, които предлагаме, ние откриваме постоянно нови търговски обекти в цялата страна. Само в столицата те са 9. През 2001 година се откри и централния ни офис с шоурум, склад, офиси. В страната разполагаме с 11 сервиза за L-инструменти и лека строителна техника и 6 сервизни бази за едра строителна техника. Всеки може да стигне до наш сервиз, в която и да е точка на България, само за час и половина. Или екип от специалисти ще дойде на мястото с една от 60-те ни сервизни коли. След закупуването на каквато и да е машина, клиентите знаят, че винаги могат да разчитат на следпродажбена подкрепа на най-високо ниво. Багер или бормашина, те винаги ще попаднат в добрите ръце на сервизните техници, които са 120. С познанията в областта на двигатели с вътрешно горене, хидравлика, слаботокова електротехника и електроника, компресори и много други, техниците могат да отстранят всякакъв проблем. В София фирмата обслужва клиентите си в най-големият сервиз в страната – сервизът Суходол. Там се намира и офисът на отдел строителна техника. В сервиза се ремонтират отделните видове техника – едра строителна, пътна и минна техника, електроинструменти, стационарни компресори, заваръчна техника, машини за дървообработването и мебелната промишленост. Сградата е разположена на площ от 25 000 квадратни метра и е с разгъната застроена площ от 5000 квадратни метра и има офис, шоурум и склад, винаги претъпкани с резервни части. В Киров АД работят над 400 служители, над 120 от които са сервизни инженери. Над 80% от персоналът е с висше образование, а средната възраст е 35 години. Ежегодно във фирмата се провеждат над 60 специализирани обучения в чужбина или в България за усъвършенстване на персонала. Ние имаме клиенти от строителния бранш, индустриалния бранш, добивния бранш, текстилен бранш, мебелния бранш, хранително-вкусовата промишленост. Киров е фирмата с динамичен,
и нестандартен маркетинг. За да бъде Киров винаги дистрибутор номер 1 за България, ние правим ежегодно инвестиции за милиони евро. Тази година започна строежът на двата нови търговски комплекса в град Плевен и в град Сливен. Победителите търсят само най-висококачествена техника, най-професионалните консултанти, най-добрата следпродажбена подкрепа, единствено при Киров.